Давай. Какво става, хора? Аз съм Алекс, Резачка Процбеги и днес ще играем Майнкрафт, ще оцеляваме. Тук що намерихме в Соплекс, тук що намерихме някаква къщичка и тук си намерих аз един кон, който пак ще влезе от това. Той не ми баре коня. И айде натам да ходим, аз предлагам, защото там нали имаше някакви хора. Надявам се. Не бе, аз ще те чакам с Бог. Дано. Нищо има. What the fuck? И аз искам така. Оф, някакъв телефон тук звъни. Игнор. Няма рез! Няма! Търся някъде. Къде? Къде бе? Къде откри бе? О, ефективност. Къде? Майко, грабикът е нормален. О, ефективност 4, човек. О, майко. Да, аз имам огнен аспект, острота на огнен аспект 2, облъскване 2. Няма, само един имам. Два имам, ето ти единя. Ето ти там, валих ти го. Само да не дойде на то, който е реса. Чакай, търси някакви други. Купрено докосване кирка. Какво е това, бе? Какво е това, бе, човек? Да. Ела да виж. Ела виж тук са какво има. Това наскоро го прави, обаче не знаем какво е. Спанери на скелети, човек. Пази се. Давай. Ти ги файтя, ще го взема. Блокирай го. Да. Паднах долу. Умрях. Чакай. Тъпа. Тони ще ми приемеш ли? Излез оттам и ми приеми бързо аз. Добре, приеми ми. Защото ти имаше по-силна броня. Да. После ще проверим и другите често, обаче сега дай тук да вземем спаунерите, те са по-важни според мене. Защото аз тук видях, че нещо прави, ти тогава те нямаше, помниш ли? Чакай, трябва ми блоковете да блокираме. И аз тогава дойде. Той ако човек, представям си колко играе. Виж, пази ме. 3 спаунера на скелети. Да. Ендермен. Ще го обезкостя. Къде отиде? Аз си влизам вътре. Търси някакви дъма, някакви такива глупости. Тук някакви блокове. Тук има някои чисто и не можех да ги отворя. Злато. Нали има... седло. Аз имам много диамантини блокове. Ефективно стройка, човек. Аз имам много кирки такива, нали? Ги взимам. 5 диамантини златни блок. Какво? Няма го пише това, бе. То да ни убие. Аз няма пиша след такова, ме. Да. Ама да направиш рез, да не се получи, помниш и... Диамантена конска броня, 7 ябълки,
Ефективност едно. Два стака... Не. Имаш и силен лък. Той има главата ми. Главата на резачка проц. Кога ме убил, бе? Да. Обаче човек, диамата на коска броня ня. Да се пада само от спаунери. Бате. Защото той е българин, само да не гледа клипа. Той има неговата глава. Как по дяволите е възможно? Да, самоубива си взима, то възможно е, ама. Малко трябва си... трябва си тапанар, да се самоубиеш. Ефективност тройка е... Малко трудно. Фащаш и си я режеш. Човек, колко такова има. Аз вече не знам какво остава. Оставам един диамант. 6 стрели. 2 седла ще остава. Защото има... Блейз... Има блейз глави, човек. Тук нагоре... Някакво зомби иска да ме изнесе. Аз го преджовам, той идвам. Чакай бе, то нали имаше вилиджери? Не, аз се качих догоре. Чак догоре, нямаше. Я виж храна има ли, защото аз нямах храна. Аз 2 хляба има. Айрон. Айрон ще ни трябва. Той има ендермен глави. Ние буквално го наблюдавахме. Пик спаунер. Това не ни трябва, нали? Ефективност двойката я остава. Диамата на конска броня, човек. Ти коня взели ми го? Добре. Не бе, верно. Не го убиеш, защото има са диамата на конска броня. Има мисия, да, така че... Така... Той, нали имаше такова? Видях, беше тръгнал, беше го направил, обаче се отказа, защото не му ставаше. Чай са. Къде си са? Я си кажи координатите. Да, ама коня ми. И на мен е така. Добре, айде. Тъпа, Да бе, направи някаква мака тъпа, то не я приеми. Чакай малко. Има магарета. Там имаш. Не искам да съм съсед с тоя. Аз нямам дърво обаче. Обаче има много работи. Такива диамантини. Дай да строя и аз. Ще да дойдете вечераш. Чакай, човек, това ли ще ни е бараката? Кой? Стига, аз се бягай от тука, няма тук да ни нареса. Бегай си тия огромни съседи тука. Ще фана да ни ограбят някой ден. Тук нали знаеш, че само ще се биеме? Дай да намерим някъде, къде няма хора. Тук всичко... Да. И да, хора, продължаваме с това. Както виждате, направихме къщата някъде за половин час един. Ето я, вече е рестата, никой не може да припари. Тук надолу има стълби. Ние сме в един огромен байон, да, ще го разширим. Имаме спанери, ето е главата на Тони, нямаме моята.
И тук убих някои хора и затова също им служа.